Здравейте, YouTube! Аз съм Ресър29 и току-що Олито ми затвори. А, Както виждате, аз и Олито направихме този сървър. Оли е хостера, аз съм оунера. Както видите, аз съм главният оунер, така да има и други хора, които са такова. Както видите, сега ще ви... Мамо стара. Ще ви покажа сървъра, значи това тук е самия спаун. Това тук е фри, тук всичко е фри, както видите, фри. Така, това тук са фри сорт. Това тук фри. Това тук е енчантваш просто ти такива работи, тук XP работи, реперло има навсякъде. За сега това е временно, докато съберем хора, после в бъдеще ще го промениме. И така. Да, сега ще покажа варповете. Варповете са, ето това е Enchant Free Info и Potions. Така, има кит, стартер, когато влезнете. Да, има и това. Knight се купува с 300 000 пари. Това е, ето това е Киро. Така. И да, ще получите един такъв лък, ако ви харесам. Да, ако ви харесам. Така, ето това тук са YouTube профила на хостера, да PCGMG и да профила, моя профил на онера, YouTube. Така, нали вече ме гледат, така. И, така както казвах, така, да, Knight се купува с 300 000 $ от играта, нали, от Minecraft. Донатор, не помня колко забравих, извинете са. Така, VIP се става по по-труден начин, така, в смисъл имаме си VIP-ове. В следващия епизод ще дообясня, защото ще промени малко правилата, за сега няма да ги кажа тези. И ютубър се става, когато имате на 150 или повече сабскайбъра. Да. И сега да ви покажа отвънка всичко. Така, това тук, не знам какво е, Олито го направи. Пълна простотия, не знам защо, така. И да, после малко ще обясня. Това тук е инфото, Kit Night, Repair, Roll, Hat, Invase, Hell, Top и Feed. Knight Commands, VIP Commands, Kit VIP, Repair, Hat, Hell, Feed. Така. Това тук е дупката, като видите вече са почнали да се бият, Олито прави простоти. Това тук е дупката. Дупката на Георека. Така, да. Дали стана още нещо? Искам да ви покажа тази That magnificent ordinary house. Yep. Това не е моята къща. Така. Между другото, ние сменихме мапа. И така. Да, сменихме мапа. Ето PvP дупка, скачате да става меле. Мелето. Вот. Ето тук има стълбички към кулите. Да, ето стълбички, така обикаляте около целия спана, така. Донаторите имат, извинете, модераторите имат, ето както видите IC-193, те имат флай. Така, това са само доверени хора. И така, и трябва да строите къщи и така нататък. Но това ще го обясня повече в следващия епизод. IP-то на сървъра ще го оставя долу в описанието. Също, което исках да кажа е, че тъй като са почна учебната година и няма да мога да качвам толкова често клипове и така, нали, ще се забавя малко и подавайте за какво ме лесно, така, за какво ме тъпа. И да, няма да качвам толкова, ще качвам само петък, събота и неделя ще имам възможност, рядко силно през седмицата. Да, затова, както днеска сме понеделник, очаквайте следващия епизод в петък или най-късно в събота. И на мен ми е гадно, обаче училището почва и така, пак. И се налага да учим
да учим така. Днеска беше ужасно училище, първи учебен ден, 15-ти, не, шегувам се, беше добре. Преместих се в ново училище, запознах с нови хора и така. Да не ви занимавам с глупости и така, и ще ми живот така. Да, това беше от сървъра с The Pizza Gaming BG или Олито. Ще продължаваме да развиваме сървъра за веднага след като спра клипа ще продължиме. Продължаваме да го развиваме и пак повтарям, влизайте, не го повтарям, влизайте, сървъра е свободен, нали, всеки може да влезне. Обаче през нощта няма той да бъде включен, ако това очаквате, ще бъде включен някъде до 12 часа, не знам, това си е работа на Оли, тъй като той хостра, съм хетът онера, нали, и така нататък. В следващия епизод също ще ви представя и с останалите момчета от стафа на Pizzagraft. Да, не сме само аз и Оли и така. Както виждате, Олито вече се заяжда с хората, бан, добре. Закове, килора. Да, добре. Между другото, бъдете внимателни какво пишете и на лично съобщение, защото ние знаем всичко, чуваме всичко, виждаме всичко, знаеме просто всичко, седиме всеки наискъсо. И да, това беше всичко от мен за днес. Аз бях Веса29, вие бяхте моите гости. И така, до следващия път.